Този клип е записан с стрима ми, който може да гледате на живо от понеделник до петък след 19:30 от линка в описанието. Ще се радвам да се видим там. Здравей всички, добро утро! И добре ще на предния епизод, нека играем Stardew Valley, покрай която аз супер много се заребих и... И да, не знам какво да правя вече. Не мога да спра да игра. I've got some new items in stock, deluxe fishing pole and some bait that you can attach to it. О, искаме ли Deluxe Fishing Pole? Това Deluxe Fishing Pole сигурно струва 5000 лева, аз съм сигурен. В тази игра всичко е супер скъпо. Знам защо, като полювам неща, издавам звука. Ама... Ще направиш един епизод на Batman Simulator. Брат, не искам. А, имам още едно писмо. Робин. Мога да си направя... Чакай, то пич иска 75 камъка и 1000 голд и ще ми даде най-вероятно да се правя... кладенец? Бия, бия. Какво друго има? Робин иска да му върна някаква брадва. За 250 голд, няма проблеми. Колко съобщения имам? Dear Farmer Jose! Ти му се убия за бъй, се връщам. Кой е това, което лети във въздуха? Пеперуда, не знам. Значи тя обяснява да... Тя обещава, че може да ми апгрейдне къщата. А, Робин, добре. Добре, Робин, значи си изгубил брадвата, предлагаме да ми апгрейдне къщата и ми предлага да почна да правя... Ай. Да мога да правя всъщност такова. А, Котю! Котю, нещо умрял ми изглеждаше. А, добре, той просто така се изглежда. Чай му сипя вода. О май гад, мога да му сипя вода! Окей. Okay. Dear Gothic, can you share a hill with me? Best regards. Ела тук, ела се цокниш, айде. Ела на стрима, агрономе, да се цокниш малко от хелчето. Менчо, please, just come and continue. Дуба, че са един през нощта. Не казвай на хората колко часа снимаме тези епизоди. Аз имам чувство, че тъй като качвам прекалено много в тубата, затова ме гледат малко хора, нали някой викаше Готик, защото гледат толкова малко хора. Аз имам чувство, че повечето хора си казват пшшш. Откъзвам да го гледам на живо като мога просто да изчакам в YouTube да качи най така вкусните части от стрима си. Сега, какъв ни е плана за днеска? Fishing, Robin's lost axe. Robin lost her favorite axe. Latest time she remembered using it, she was cutting wood south of the Marines ranch. Марни и Сранч ли? Ако знаех къде е Марни и Сранч, ще да е хубаво. А, то се пише. Марни и Сранч, Саут. Саут, наляво ли е? Саут, натам? Не знам. Къде е Саут? Както и ще им да потърсим бърдата. Пак и без това трябва ходим до магъсника. Лягам си лека нож, Габинке. Надявам се, че ти е харесал стрима и тая игра. Това е много хубава игра. Това е игра за Габинке. Игра за майки. Оу, шит, намерихме Гиот. Гиот? Вся тая. Само си проправям път. Само си проправям път. Holy shit. Направи икона с българското знаме. В принцип гледам да правя икони за събове, които биха се ползвали. Не знам дали българското знаме би се ползвало. Не че имам нещо против българското знаме. Въпреки че според мен знамето ни изглежда много по-яко с герба върху него, ама... Кой е това? Какви желирани раци? Дунк! Някой не каза ли, че тук има такъв Wild Horse Radish, бе? Някой не каза ли, че другото нещо, което ми трябва, го имало до тази кула? А го няма. Или поне аз не го виждам. Абе, малко хора, ама 200 човека ти гледат през един... През нощта. Здравейте, 200 човека, много ви обичам, мерси много, че му подкрепите и ми гледате стрима толкова късно, много с кефа, че има хора, които остават толкова до късно.
И се радвам, че тази игра толкова ви хареса. Аз чаквах всички да избягат в момента, в който я пусна, ама явно не е така. Добре, чай да разгледаме още какво става. Бум. Dandelion. What the fuck е това? Добре. Явно не мога да го гледам. О май гад, унищожената къща на Бешо. Не знам всъщност. Може ли да знаят? И тук са Abandoned. Шупи вратата! Да. Тази игра могат ли да играят бременни жени? Не, не се препоръчва за бременни жени и деца под 13 месеца. Спам на емодикони. Не съм впечатлена. От играта ли? Това е. Тази игра могат ли играят? What the fuck, chickens? Кой това е? Spring Onion. Когато си обикраляш из гората и си намериш лук. Вкусен, вкусен лук. Oh shit, това няма още лук. Steal the лук, крадете всичкия лук, момчета. Курицата като нафани. Ще им е тъпо. What the fuck? It's locked. Сериозно ще ми кажеш, че има и някакъв... Не знам, косонурките нинджа? Къде това радиш, бе? Да, чилал, ти има супер яка музичка. Къв се разбиеш. Няма да споря, играта е много готина. Играта е много готина, приятна, релаксираща е. Има някакви жилета, дето ходят по земята. Yes! Когато готика се радва, дето намира Wild Horse Radish. Игрът е нояка, аз не знам кое е направил, смисъл не съм се интересувал от студиото, което е направил, обаче смятам, че пичовете деца направили се заслужават парите от всякъде. Добре, пиши, че нашата приятелка си изгубила брадвата някъде тук. Някой да има някаква идея къде е брадвата? Приемам спойлери. Малко момиченце, което скача на въже в гората. Кое си малко момиченце? 1, 2, 3, 4, oh no, I messed up again. Fuck. Говорихме с нея и тя се осра. Фан Пеликантон. Здравей, който тега съм от YouTube и съм дал в стрима. Здравей, Даниел БГ 9, какво става? Аз някак да знам, между другото някои хора ме ме гледат от много време матроват, така и аз някак да разбера, защото наистина ми е трудно да запомням 1000 имена. Кога е тази къща? Презвам с тази къща. Only Liech's friends can enter uninvited. Ама чакай, значи аз мога да стана приятел с непицата, така ли да разбирам? Чакай малко. Това ли значи това? Какви подаръци? Robin's Lock Sacks has favorite cutting wood south of the Marines Ranch. Бе, това е ранчото и обаче къде може да е брадвата й? Нямам никаква идея. Не ходим да риболуваме. Котика прекъсна момиченцето. Сецтах му скачането. Ай, шет, не мога ме напостава трябва. Някой ми каза, че сезона ще се щупи скоро, така че тия неща май трябва да ги сея възможно най-скоро. Знаеш какво? Някой ден ще ми потрябва сап. Става 5. От мога да ми потрябва да знам. Някакъв квест. Това идва тука, това идва тука, това идва тука, това идва тука. Тът е 2. Имаме време. Това няма лук ли? О, сериозно съм. Брадвата е подмина. Ай, сега тролвате ли ма? Сериозно ли подминах брадвата е? Брадвата е наляво от където се радиш. Чай, вие сериозно видяхте брадвата и аз съм изпуснал. What the fuck? Добре, че имам чат. Нали знаете старата приказка 200 очи са по-добре от едно? Или чайте, ви имате по 2 очи, сметките ни излизат. А? Ко? Ew, it smells! Слюп! Точки, точки. Защо е заключено? Искам да влезна в... Чек, защо ти е да обикаляш из канализацията, момче? Това е много тъпа идея.
I think Gunther has the key. Аз даже не съм се запознал май с Гунтер все още. Професор Гунтер, the man who runs the museum. How do you think he has it? I saw a bit risky old key and fall out of his pockets one time. A creepy sewer door like this can just got to be the match for that. Траскат. Призраци. Добре, разбрахме. Аз съм кефка, какво съм батка в далечината. Нещо мърда там вътре. Не, но. Братва да беше вдясно от лука. Чалко, че моята памет е точно 5 секунди. О, шит, това ми звучи като пиле. Пилетата нинджи. Чакайте сега, чат. Тъй като закъснението малко, тръгвам насам. И сега на къде? Към лука, викате лука. What the fuck, тапа, какво прави тук? There's actually a lot of wild food in this area. Ай, брат. Може да мърдам курсора, се налога. Не за теб, бе, бро. А, мене ме телепортира заради квеста. Тъй, че сега ще дойдем на... А, сега ще дойдем надолу. Сега да видим, на тук ли беше лука? Аз съм нов. Може ли един код? Не. Така. Тук е единия лук. Брадва. Оу май факинг га! Тица брадва. Фаунди ласт акс, бетър ретърни туробен. Не. Шиз. А, не мога да се късня, добре. Тя, ако се сети къде беше Робин. Трябва ми на пътствие чат. Всъщност, ви знаете ли, че... Аз забравих, че мога да правим така. Мир, салду... Къде живее та, бе? Карпертън шоп. О, май гад, тя в друга края на града. Няма проблеми, ще отидем да ми занесем бордвата, тъкмо ще се оставим. Чакай, Радиша не в нас? Да, Радиша не в нас. Ще отидем даже да го оставим, да си минем в квеста, да видим какво става, като минем такъв квест ли, каквото и да се вори това. Да. Точно знаеш, ще по-добре да минем така. Хосе ще го бие. Окей, страхотно, намерихме бордвата. Мерси много, чат. Искам ти салама. Но можеш ли да издеш толкова салам? Ние произвеждаме в... Ние в Хосе Инкорпорейтед произвеждаме най-дебелия и сочен салам на пазара. Утре не сме на даска, мога до 5 да седя. А, ви затова ма гледате толкова хора, защото няма за какво да спите. Мадърфакърс, аз мислех, че ме обичате. Хем трябва да не вярваш на чата, хем трябва да вярваш. Така е, брат, някакъв път мога да ма тронат, смисъл, аз някак да знам. Лоп! Сега, кое трябваш да изпълняваме ние, че забравям всеки път? Кое беше? Winter Foraging Exotic Spring Foraging Bundle. Ох! Не ма дразни как се разменя местата им. Bundle complete! Ай-я! Spring Seeds. Дали ми 30 семена? О, тези семена са за пръд. Окей. Какво? What the fuck? Штопич? Штопич за някаква кутийка и я замъкна в къщичката, се не бях забелязал. Обичам те. И аз обичам. Аз се шугах. Дай ми костатка. Green bean, дай... О, чакай, green bean, аз ма имам green bean. Cauliflower, potato. Не, чакай, ние имаме potato, имаме... Не, вече нямаме паршип, защото аз ги продадах всичките, не? Чакай, защо ме излогахте да си продавам нещата, бе? Oh my fucking god, artisan bundle. Искат по 5? Quality crops, еш. Томато, hot pepper, blueberry и мелонка. Да, да разбирам, че тук просто трябва да нося неща. Яйце, яйце, у и the cake. Окей. Okay. Здравей, малък, жълт супъл, как си? Чезна.
Някой помни ли? Май 40 и 47 трябваше да. Епизода. Чети епизоди въобще не ги таймвам както трябва. О, ще това май може да го мирим, бе. Туна, ред, нещо си. Добре, значи ходим да ловим риби. Не бе, не го пи, бе. Ще ходим да ловим риби, да може да мирим това. Пиш. Я лети. Краб под бъндъл. Май може да фаним някои от тия риби. Май. Добре. Не бе, не губи, бе. Добре, сега ще да ходим да помагаме на тая да я връщаме брадвата, не? Те се намира точно над нас. Carpenter Shop, Home of a Robin. Дано да не ми затвори вратата пред носа, защото ще ми е много тъжно. Аз искам съвет за програмата, с която да снимам. Ако видеокартата ти поддържа ShadowPlay, използвай ShadowPlay, програмата е много хубава, записва с невъзможно високо качество. И... разбира се, че няма да е тука. А не, тука е май. Maru, that's called Maru. I plan on spending a lot of time with my telescope this summer. Telescope, let's say, has... Ah, fuck, сега как да намерим? You're not good enough friends with Sebastian to enter his room. Sebastian живее в мазето. Sebastian е no lifer streamer като мене. Да не помагате на човека, аз искам съвет за програмата, с която да снимам. What the fuck, кой е влезен тука? How's the farming business going? It's a parsnip reason, isn't it? Fuck you, бе. Това вече просто се запознах с това. Е, това какво значи? Ева, говори с нея. Fuck, не мога говори с нея. Бе, къде е нашата приятелка? You found my axe, what a relief, I almost chopped my toe off with the other one I was using, thank you. Да се отря... за малко да се отрежи палец, какво? Сега обичаш ли ма, какво? Is this true? Is this real life or is this fantasy? Имаме сърце. Penny, single, а? О, значи да, о, значи може да сваляме мацки ли, бе? She's single. Лиях Алекс. Може да свалям Алекс? Сингъл. И поне тая игра уважава сексуалността на всички. Гъс няма го сваляме. Елият. Охо. Ще има още само няколко човека, които не сме се запознали с тях. Узър да го знаеме, той дядо го... Тук минахме си квеста. Вече е късно, знаете ли тая рада? Трябва да спим. Лека нож, бро. Добър вечер, жен. Нис... А, фак, вече е тъмно, аз да си занеса геода, бе. My geode. Кво има утре? Нищо. Кво е това? Egg Festival? Кво става The Egg Festival? Кво е това? It's locked open. Ба, бунт се затваря в 3 на обяд. Фак. Аз знаеш, че стримаш сега, но се радвам, че стримаш. Как ще не знаеш, бе? Нямаш ли нотификации на телефона? Ей, да спускаш нотификации ти. Така. Дали ми трябва още един час сега? В този час просто ръгам всичко. Още семена. Чакай, кой е това? Органайз. Не ми изглежда много организирано, след като цъкнах копчето, ама що му кажеш? Ми имаме още няколко часа преди да стане тъмно. Аз не знаеш, че стримваш, но сега се радвам, че стримваш. Да направя още епизоди, бе. Ще ми стане лошо, бе. Добър вечер, така... Картите на AMD поддържат ли ShadowPlay? Не, ShadowPlay е само за NVIDIA, защото NVIDIA са задници. Моята нова видеокарта ще на AMD, няма да имам ShadowPlay вече, което ме е много тъжно, защото много харесвах ShadowPlay. Дай твоите мутирали яйца. Аз нямам яйца, аз даже имам кокошки. Здрасти, Ендрю, какво става?
За да току-що. Много се кефе. Радвам се. О, шет, имаме жълт. Чакай, с този жълт не може да се направя храна, бе. Ми, ще отсека още няколко стотин хиляди неща. И това е. You've been exhausted. Така е, брат. Exhausted. I'm truly, truly exhausted. Мога ли да крафна това? Не, трябва ми пайнкоун. Кой е това? Basic fertilizer. Improves soil quality a little, increasing your chance to grow quality crops. Така, аз не мога ли да отворя този съндък? Да... От този сап, това ще няма този файбър и... Било един, не знам. По-малко дървета да им постане. Ще тази почва, защо изглежда такава? Някакво супер бъгната в тъмното. Боли в мината, която е на сферус, така аз никога не съм бил в мината. You want to sleep? Yes, I want to sleep. Дори да съм на училище. Трябва бокс. Не е хубаво между другото да оставаш до края на стрима, дори да съм на училище. Ако, има, ако имаш училище, е по-добре да лягаш да спиш и да станеш. Не да се седиш тук. Та игра е от Steam и струва 26 лева, много е готина. Имам писмо! От феновете! Фенарт, може би. Dear Jose, tomorrow we are holding the Egg Festival in the town. You should arrive between 9 and 2 p.m. if you'd like to attend. You wouldn't want to miss the annual egg hunt. Утре в 9 а.м. така ли? Добре. Ами... Те дървета май не ми даха нищо. Подарък. А не се строеше въобще. Ай, май трябва да почне да се да по някакъв по-оптимален начин. Това фертилайзър. Чай пробваме всъщност да го пуснем върху пасуване. Да ползваме. Must be added before... Oh, I understand. Значи не може да го слагаме. Окей, котката ми спи. Ще я барнем и ще изсипим вода, нали така. Котката ни не обича, страхотно. Та пещера, сериозно ли няма нищо в нея пак? Искам да видя. Аз до неделя съм почивка. Fucking nice. Няма нищо, брат. Колко време ти отнес добреш най-сък? Бая всъщност. Началото бях пълен букук. Не знам, бая игри към 30 на 40 на игри. Мерси много, Ендрю. Кога е само с 3% намаление има. Ако случайно гледате това в YouTube и се чудите за какъв код става дума. Имам код за намаление в G2A и кода е G47, така че ако спрочвате нещо от G2A може да напишете G47 в полето за кода и ще получите 3% намаление и ще изкарам някакви 15 тинки. Аз так неграмотен. Дай ми поставят тука. Стигаме! Добре, отиваме да ловим риба. I'm gonna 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 catch some fish, catch some fish, catch some fish. Аз какво да правя? Чети малко. Сте при сега. Да, това което го бях минал бях забрал. Raising animals, build a coop. Ако ми кажа, че трябва да събера много пари. Да продължи до толкова ли? Не знам дали ще успея. I'm just walking on the beach, just walking on the beach. What a glorious day to be walking on the beach. Bitch, walking on the beach. Някой може ли да ми каже дали тук е най-доброто място за ловене на риба? Хуца! Някой друг да ми каже как са такова, бе? Как се слага стръв на върицата ли? Май не може. Май трябва да ме по-обгредната върицата ли, какво? И Фортес не е днеска. Може да се направиш торчове и да влезеш в пещерата ли? What the fuck, сериозно? Пътца! Искате ли да отидем всъщност в пещерата, а?
се откажем от това. Какво ще кажете, че от пещерата? Там, че аз не знам къде е пещерата и какво ми трябва. Торчове ли ми трябват? За какво става въпрос в играта с две думи? Фермер симулатор. Дядо ти ти завещава ферма и ти отиваш да живееш във фермата. Фермата е супер забутана и ти апгрейдваш и я правиш по-добра ферма. Ловиш риба, продаваш неща, купуваш си неща, сейш си растения, поливаш ги, отглеждаш си котка на име Габи. Трябва да ми апгрейдна да бъдеста. О, шит! Милион дед бавиш от пакта, може да си купиш CSGO и обратно, не знам да имаш. Аз имам CSGO, ма не играя CSGO, не ма кеф, не ме е забавно. Съм голям фен на CS, предпочитам Team Fortress или други такива игри. Брат, това ще е най-трудната риба някога. А, fuck you, е! Увим си риба ся. През вечерта с въдица и тя ма трова. Фак! Хуц! Макс! Не знам дали лято ще ходя на море, има доста време до морето. Не знам първо дали ще имам пари, дали ще имам време. Обаче ако ходя на море, бих отишъл на Керамоти в Гърция отново, защото последния път ми хареса страшно. Последния път порих с родителите си, Тегурнома. Тъй като те бяха взели там някакво намаление, ало. И да, Керамоти ми хареса. Бих отишъл пак. Аз даже имам влогове, ако случайно не знаете в YouTube се качени. Не са най-добрите влогове, ама поне се опитах да влогвам докато бях там. Така, кажете, трябва ли ми нещо за мината? Тронът. Защо спра да играеш No Thanks? Защото No Thanks ли ми е писал да играем нещо заедно. Ако No Thanks ми каже, е брат, искаш ли другия четвъртък да играем нещо заедно, нямам проблеми, ама... Аз искам да играя с всички други ютубери, просто никой друг ютубър не ми е писал, че иска да играе с мен, каквото и да е. Аз играх с Дидо Див. Проблема е, че аз нямам нищо против да играя с други ютубери, да се промотваме взаимно, просто никой друг не ще. Ако ми донетиш 1000 евро, какво ще правиш, ще ги пазим. Честно казано, в едно време не ми трябва толкова спешно пари, но... Трябвам пари, тъй като парите ми дават спокойствие, защото замислете се, ако се разболея, мога да отидат 200-300 лея. Следния път, като се разболея, да е 140 лея за антибиотици. Да, фък, изкарах шиба на кола от морето. Ти трябва нищо. Окей, направо сега ще отидем. Тронът. Мисля, направиш всяка седмица по един специален ден за игри, например тази игра и друга и всяка седмица да е различно, така ще събираш много хора. Аз не смятам, че събирам много хора, при мен идват много нови хора, при мен идват хора, които харесват по принцип да ми гледат стрима, забавна ме заедно и така нататък. Хайде да играем заедно, защото съм ти е верче. Ако пишеш и на кирилица бих се замислил, ама не бро. Празник, мерси, мерси. И на вас. Аз го пожелах по-рано днеска, май в началото на този епизод или в предишния, не знам. Издарахме тайната, че записваме в един час вечерта. Come on! Get ready to rumble, риба! Ще риби последните са някакви бати трашейте. Трябва ти торчове. Някой ми каза, трябва ми торчове, друг ми каза, не трябва торчове. Аз даже не знам дали мога да правя торчове. Мога ли да правя торчове? Wood и sap. Това е нашко, ще им се направим... Ми се направим факли. А мината къде се намира? Аз кога просто чим в нея. Това ли е мината? А това ми изглежда като мина. В шибаната пещера има дупка в нея тъйч. А това какво е? Питанки. Ей, чекай, ние не сме ходили там ли бе? Газ нагоре! Не сме ходили там, отчуваме. Някой написа поинтс. Няма пишете поинтс. Поинтс е забранено. Забранено е да пишете поинтс, шата. Как беше тази игра, дед беше на Nintendo? Ето пак така си дед си правите къща, отглеждате си неща, ловите боболечки, ходите за риба. Как беше наистина? What the fuck? Дог? Дог защо живее в кашон?
Няколко пъти вече влизам по погрешка в на хората къща. Кой си ти, бе? Хари Потър? It's a beautiful day, isn't it? Мерси много, Харви. А какво значи тука? 0-10, а че не ме обича. Абигейл. I'm definitely going to enter the Egghunt tomorrow, are you? И ми брат, бих ти шо. Не, ме радил тука! It's locked. Затвориха ми пред очите! Преди 10 минути са затворили. Motherfuckers. Как ме приебаха. Animal Crossing, точно така, на езика ми беше, не мога си. Помня, че беше Crossing, ама не помня какво. Аз до преди 3 дена играх, аз съм играл на емулатор за DS. I'm not too big on the festival, lots of commotion, too much social interaction, more stress than fun if you ask me. Така е, Себастиан, отиде в мазето. Отиде в мазето, no life are такъв. Ти носиш... Ти си чест за нас. No life are ти. Мапа в тази игра е доста готин, бе. Смисъл, играта има... What the fuck е това? Е това е, да си живееш в гората. Please don't destroy my tent, Linus. То да ти чупя... It's happened before. Човек, няма да ти щупя това, бе. Искаш да ти подаря една рибичка. A gift, how nice. Ето човек, да си жив и здрав. Приятна рибичка. Приятна палатка. The fuck is this? The fuck is this? Railroad. What the fuck? Ей, готик, що подари на тоя дъртия рибичка? Мишот, човек живи в палатка и вика, не ми разрушай палатката, преди някой ми го разруши. Аз си кай ходи там. Ей, човек. Палатката, брат. Тя, аз тук въобще на къде отивам. Тук се връщам във фермата си. Оки-доки. Чао ти ме там тогава. Защото така тая малтваме хора, които не пишат на кирилица, се садват. Абе, какви са тия неща, бе? Вече няколко пъти ги виждам. Какво подява ли те това също? Лик. Окей. Там там парам там пам там пам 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 парам там пам пача пача. Костатка. Adventurers Guild, Proven Adventurers Only. Fuck you! Аз съм Proven Adventurer, бе, човек. Адвенчервам тук вече 1000 дена. Fuck you! Това не ме пускате. Oh my fucking god! Едно оке Джо! Марлон. What do you me, bro? Просто гледах в тази стара миньорска шахта. Изоставена от хилядолетия. Години, трилони години дори, от проблемата на динозаврите е строена. Сигурно има хубави неща долу. Ама е тъмно. Undisturbed for so long, ама friend. Or... Да, ама има и други неща освен. Or... Да, аз би влезнал вътре. Вземи това, може да ти помогне. Какво ще ми дадеш ти? Меч! Кутика, давам ти 10 от 10. Готик, супер трудно ми е да пише на кирилица, защото кой е трудно да няма кирилица, но го правя някак си. Минало часа, бе. Ато ти е А, Бто ти е Б и така нататък. You've received a rusty sword. Имаме меч, бах ти кефа. Name is Marlon, by the way. I run the Adventurer's Guild right outside. Добре, човек. I'll keep my eye on you, prove yourself and I might think of making you a member. О, значи той пича, който трябва да... Той пича, който трябва да се правим на батки пред него, така ли? Explore the mines. Reach level 10 in the mines. Okay. Oh my fucking god, какво това е? А, имаме хелт. Тук могат да не убият май. О, тук слизам надолу. О, не! Най-големи враг, желе! What the fuck, това е мое едно. Хуа, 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 хуа! Битката е като терерия. What the fuck? Слайм. Oh my god! То, колко мога хапа? Това не хапи много, поизна ма. You piece of shit. Умри в едно демидж. Какво са тия неща? Някаква муха... А, чакай, това не го видяхме. О, е, копарор. О, шит. Не маха пи бе желе, умри бе. Плак, плак. О май гад, колко съм слаб. Ще ма бие, бе. Това прави по 6. Малко, малко, ще ме изсърфат, смятай. Хе-хе-хе, оу, фак, това не трябваше да го правя.
Битката като в терерия, такъв помпиш копче, ще се надяваш за най-хубавото, което може да стане. Това тактика си рекуярна. Брат, о май гад, има слоуна! Добре. Поне взимаме неща. И убиваме неща, явно. What the fuck, кой е това? Фарц, просто си го взех. Заклещите го въгъла, това мак... Чакай, какво? Няма пътека за надолу, ли? Мери дърво. Пойм. О, готик, ти си още тук? Така е Gnome Face, добре дошъл в стрима отново. Какво става с тебе? Имах преди, че клавиатурата ми е само на английски. Да, и моята? А, пак английското А ти е българското А. И английското Б ти е българското Б и така нататък. Баяка музичка. Аз май трябва да гледам времето, не? Кейв карат намерих и геот. Оу, още един геот. Геот, не знам как се чете. Трети левел. Горе в ляво имам май нивото, на което се намирам. Казваме да стигна пето, така че. И доколкото разбирам... А да, точно така. Под камъните се крие пътя за надолу. Оу, шит, нямам факли. Трябваше да направя факли. Чата нема излога. Мастър Файтър! Гледам тук насам дали има някакви орове. Сад. Що поствате сад готика, бе? Ско съм заслужил сад готика? Тук е малко тъмно, ама поне ги виждам оровете, тъй че. Ай, пътеката отдолу ли излезе? Да, пътеката излезе точно долу. Ратата. The fuck? Играта е като терерия, ама вместо да се развивате в свой собствен свят и да строите ви. Просто се развива в град. Вин, че играта макеф е много. Дава ми 10 от 10. Играта има толкова много неща за правене, смисъл. Вие луди ли сте, бе? Та игра, аз не очаквах да е толкова голяма. Гледах, че има бая неща, ама има... Значи, може да сваляте непецът да ви обичат. Можете да купаете, можете да събиете, можете да строите, можете да фармате, можете да ловите шитни. What the fuck? Инвентарът ме е пълен, сериозно. Dude, fuck you. Окей, О, значи с този сенсор на пето ниво се връщам, така ли? Вече е време за лягане, чат! 11 часа е, fuck! Fuck, ще закъснем! Ще се превърнем в тиква! Чай, не минахме ли квест? Reach level 40 in the mines. 40 лева ли сега изкуши? Аз не сменах първия квест. Това сад е моят иконка ли? Да бе, сад е, не виждаш, че е Айсък. Ревящ Айсък, не е ли сад? Ще цъкаш ли League of Legends? Не, аз не цъкам League of Legends от много години. От 2-3 години съм се отказал да цъкам League of Legends. Почнах да цъкам Dota 2. Имах преди, че кой е труд. Извинявай, че те питам, а колко часа трябва да стане редован. Мисля, че 100, ама скоро ще го направя повече. Като станете редовни, получавате малко бонуси от бота. Тези 99 позитивни коментари не са нищо. Да, брат. Смисъл, what the hell? Чаквах това. Какво мога да продам от тук? Аз викам нищо да не продавам, а? Пари трябват ли? Трябват ни пари, ама... Знаеш какво? Ай, че на Кирчо му се спива. Кире, какъв ти е проблема, бе? Не можеш да отваряш съндък след 12 часа, бе? А, мога, what the fuck, не ми даваш. Basic Fertilizer, така. Джори, тук е сап, някакъв кейс карат. Кейс карат, кол, мол, кварц, марц, копа, рор. What the fuck, ще се стех брадвата вътре. Чек, какво? Лик, мик, всъщност... Мога го продадем. Чача кола, траш. Смятайте ларата как обиждат колата, казват, че е траш. Знаеш какво, ще продадем това херинг за сега. Защото много не ми пука, ако трябва да съм честен. Да, таше. Това е така. Ай, ще продадем колата, защото въобще не ми пука за някой, трябва да съм честен.
Време за спане, време за спане, време за спане, време за спане. И това е края на епизода, човеци. Това е края на епизода. Ако ви е харесал, моля оставите коментар. Кое е любимото нещо в тази игра? Ако сте играли, ако не сте играли, смятате ли да играете? И парички, брат, това е. Така че да, това беше всичко. Боря, че гледахте, надявам се, че е било забавно, защото ме ми беше и... Укури го! Ей ти, да ти, хареса ли ти този клип? Виждаш ли това копче? Прасне мой ринг лайк! Защото тайната е, че ние ютуберите са храним с лайкове. Долу, остави коментар, какво мислиш за видеото или ако имаш въпроси към мен. Аз нямам живот, тъй че чета всичко. Ето от тук можеш да цъкнеш и да гледаш някои от другите ми клипове. Въпреки, че според статистиките абсолютно никой не ги цъка. Това беше всичко от мене и не забравяй да...